Здравейте, казвам се Иван Парк. А вие как сте? Всичко наред ли е? Аз съм много добре. Всичко е наред, защото в момента не съм болен и особено мисля, че здраве ми е по-добре от минало време и това значи аз мога да като контролирам моят живот и също чувството ми също не е много лошо. И ако има време за да се като правя на упражнения, тогава обикновено аз правя упражнения, колкото аз мога. Защото вие знаете ли, минало време аз малко беше, имаше малко трудно време, защото особено моя гръб беше много лошо, много имаше проблем. Примерно преди България аз бях в Австралия през 2 години и там имаше работа и много усърдно работихме с колегите в няколко компании. И един ден аз също не съм сигурен защо пак като беше много болен, но след работа аз като върнах вкъщи и след това правих като душ, но като измия се, но проблем беше когато аз като измия и аз осъзнавах, че малко е като много странно, много изненада. И изведнъж аз не можех да като стоя се в банята. И изведнъж аз паднах под и след това аз реших да като спря моя работа, защото не можех да като движа също много добре. И след това аз пак върнах в моя страна. И знаеш ли, когато ние разберем и знаем, има много голям проблем, особено в като здраве, тогава ние започваме много трудно и също много сериозно и страшно също. Това е защо аз реших да започва няколко като упражнения, като йога или фитнес и дори тичане също. Най-важното беше като продължи всеки пъти. Не знам, може би малко трудно да като прави всеки ден, но кога има като време, тогава не е като мисли другото. Просто тича или просто като правя като йога рано сутринта или преди спине. Няма начини, няма работа. И малко по малко започваше като гъвкаво и също по-добре, по-удобно, особено като гръб ми малко започваше по-добре. И след това аз осъзнавах, че аз трябва да правя като здраве, като мисля здраве също. Ако не правих като йога или фитнес до сега, тогава това значи до сега ще има много голям проблем в здраве ми. Да, ние вече знаем
като здраве е много важно и най-добре за нашия живота. Но много трудно да като продължи като всеки пъти да трябва да като упражнения. Особено най-трудно е да като поддържа много добре като състояние. И аз също съгласен съм, това е много трудно, но ако ние мислим, че като здраве ще бъде по-сериозно и по-лошо, ако не като прави нищо, тогава ние пак ще мислим и също пак ще като смени нашето като мислене. И също там има много различни като начини, защо ние трябва да като поддържим нашето здраве, защото това е много близо до като нашата работа и също нашето семейството. И ако не е добре, като има като няма много добре като здраве, тогава това значи ще бъде по-трудно да като вземаме като добре шанс от работа или много тъжно, ще бъде много тъжно с семейството или приятелите също. Това е не само за като тях, дори на вас също. Да, на вас е най-важно. И ние ще има време, като свободно време. Да, знам, като в момента всички са много заед, но ние поне трябва да имаме като малко време за като упражнение или дори медитация също много полезно. Ако няма много време, тогава поне 10 минути също достатъчно е за един ден. И аз също просто исках да като разделя като моят като опит. И ако вие също имате няколко други като мислене за здраве, тогава хайде да като разговорим заедно с мен. Да, това е много важно и аз също всеки път като трябва да помисля какво е най-важно. И аз реших, че това е като здраве е по-важно от като пари или работа. Примерно, дори ако има много пари и много работа, това е много добре, знам, че да, това е много важно също. Но ако вие сте или ние сме много като болен, тогава ние не можем да като правим нищо и дори не можем да като работим и не можем да използваме много добри като неща с добри хората също. Аз сега просто искам да говоря, че защото сега аз чета книга на като здраве и добър живот и знам, това е само книга, но ние след като книга, ние можем да като създаваме какво е като нашето бъдеще и какво ще стана. Това е много важно и сигурно искам да говоря, че ние ще живеем по-добре за бъдещето. Айде, чао!